Сега да ви кажа, братя българи. Аз съм контузен малко, ама трудова заплука. Как да е? Политиците, дет приказват за Германия, изобщо за Запада, заради войната в Украйна, че били в рецесия. Това е пълна лъжа. Аз карам цяла Западна Европа и специално и в Германия. Германци са си много добре, строят си нови заводи, логистики и държавата си е в перфектно състояние. Че им дигнали малко цените на германците, немци ли са, германци ли, как се казва точно, не знам. Много са си добре хората. Под 3000 евро никой не взима. Тъй, че те са си в уникално състояние. Продават си старото оръжие и печелят повече милиарди на Украйна и някъде си другаде има вратички си. А наши политици приказват, че Западна Европа била в рецесия. Щял да загине. Ще загине, но Янко ще загине. Ние загиваме. Дет промити мозъци гласуват постоянно за ГЕРБ, ПП, там ДБ и т.н. Възраждане. Гласувайте за малките, новите партии. И тези дет не гласувате до сега, излезте и гласувайте. Ама за не тези, за новите, малките партии. Айде да сте живи и здрави. Приятен ден!